Мисля, че можем да започваме, тъй като вече е точно 10 часа. Първо искам да ви приветствам. Добро утро на всички и се радвам, че сте с нас днес на този специален ден. Ако някой не знае, днес е националният празник на Китай, 1 октомври. На този ден отбелязваме не само празника на една от най-великите нации в света, но и нашето общо бъдеще в света на бизнеса между България и Китай. И искам да ви кажа и добре дошли на нашия вебинар "Как да правим успешен бизнес с Китай", организиран от нас, Българо-Китайска камара за индустриално развитие. Аз съм Александра Наковска и съм менеджер по дигитален маркетинг за Българо-Китайска камара за индустриално развитие и ще бъда вашият водещ днес. Първо искам да ви съобщя, поради големия интерес към вебинара, това събитие ще бъде записвано и се надявам това да е окей с всички. През следващия час ще имате възможността да чуете ценни съвети и стратегии за успешен бизнес с Китай. Днешната програма включва презентации от водещи експерти в областта на електронната международната търговия, както и в сферата на социологията. Позволете ми да представя нашите лектори днес: госпожа Десислава Дончева, председател на Българо-Китайска камара за индустриално развитие; господин Никола Илчев, член на БККИРА и водещ европейски експерт в електронната търговия и създател на e-commerce България; господин Васил Тодоров, член на борда на директорите на БККИРА, отговорен за вноса и износа на български продукти; и не на последно място, професор Иво Христов, световно признат социолог. Днешният вебинар ще разгледа важни теми, след които изграждането на устойчиви партньорства, ориентирането в китайската бизнес среда, както и в електронната търговия, един от най-бързо развиващите се сектори в света. Както знаете, Българо-Китайска камара за индустриално развитие работи активно за насърчаване на бизнес връзките между България и Китай. С нашата подкрепа българските компании получават достъп до ключови контакти, експертни съвети и ресурси за успешен пробив на китайския пазар. А сега давам думата на госпожа Десислава Дончева, която ще сподели повече за нашата камара и ще направи обзор на спецификите на бизнеса с Китай. Здравейте и от мен. Чуваме се. Благодаря ти, Александра, за чудесното въведение. Добре дошли на всички участници на днешния вебинар. За мен е огромно удоволствие да ви разкажа повече за дейността на Българо-Китайската камара за индустриално развитие и как ние работим активно за укрепването на връзките между българските и китайските бизнеси. И първо да ви разкажем кои сме ние. Българо-Китайската камара за индустриално развитие е основана през 2015 година в София като неправителствена организация, чиято мисия е да насърчава сътрудничеството и изграждането на устойчиви партньорства между български и китайски компании и администрации. През годините успяхме да изградим солидна мрежа от партньорства, не само в България, но и в Китай, където разполагаме с два офиса, стратегически разположени за максимална подкрепа на нашите членове. Ние сме членове на Българската стопанска камара и се гордеем с приноса си към икономическите и търговските връзки между двете страни. Нашата визия. Визията на камарата е ясна. Да бъдем водещ посредник за индустриален и търговски растеж между България и Китай. Нашата мисия е да предоставяме пълноценна подкрепа и стратегически насоки, които да позволят на нашите членове да се развиват успешно на двата пазара. Осъзнаваме, че светът на бизнеса с Китай е изключително конкурентен и динамичен и затова се стремим постоянно да разширяваме мрежата си и да укрепваме търговските връзки между България и Китай. Изградили сме солидна мрежа в Китай от доверени партньори в области като автомобилостроене, строителство и производство на тежки подемни машини и кранове, производство на соларни панели и батерии, производство на електроуреди, производство на осветителни тела и улично осветление, производство на текстил и текстилни продукти и много други. Един от ключовите ни принципи е поддържането на високи стандарти за професионализъм и етика във всичко, което правим. Всяко наше действие е насочено към гарантиране на индивидуализирано внимание към всеки член и партньор. Ние знаем, че успехът идва не само от добрите контакти, но и от правилните насоки. Затова нашата цел е да предоставяме индивидуална подкрепа
и персонализирани стратегии, които максимално да подпомогнат възможностите за бизнес на всеки от вас. Партньорската ни мрежа в Китай е изградена предимно от държавни фирми или фирми, които са лидери в съответната област и са ни препоръчани от Комитетът за промотиране на международната търговия в Китай. С това, разбира се, гарантираме високо ниво на сигурност на нашите членове при сделките им с китайски партньори. Защо Китай е ключов пазар? Както знаете, Китай е не само най-голямата икономика в света по номинален брутен вътрешен продукт, но и притежава най-големия вътрешен пазар с над 1,4 милиарда потребители и освен, че е най-големия вътрешен пазар, той е пазара с най-голямата покупателна способност. Това го прави стратегически важен пазар за всяка компания, която търси международен растеж. Освен това, Китай е лидер в областта на технологиите, електронната търговия и иновациите, което отваря огромни възможности за бизнес, и за всички бизнеси, които желаят да се интегрират успешно в този динамичен пазар. Разбира се, тези възможности се идват и с предизвикателства, културни, езикови бариери, сложни регулаторни рамки и силната конкуренция, както от местни, така и от международни компании. Но точно тук идва нашата роля да ви помогнем да преодолеете тези пречки с правилната стратегия и подкрепа. Как да правим успешен бизнес с Китай? Основно може да обобщим в 3 много важни думи това, което е важно като начало: идентификация, адаптация и маркетинг. Един от най-важните елементи за успешен бизнес с Китай е адаптацията. Не само на продукти и услуги, но и стратегията за навлизане на пазара. Китайските потребители имат специфични вкусове и предпочитания, което изисква внимателно проучване и адаптация на продуктите спрямо техните очаквания. Успехът на китайския пазар зависи от способностите ви да се адаптирате и да разберете социалните и културните очаквания на клиентите. Не трябва да забравяме, че Китай е друга цивилизация, напълно различна от нашата, и това, което е прието за нормално или за норма в нашата западна култура, то по съвсем различен начин би се приело при едни бизнес преговори в Китай. И по отношение на адаптацията бих искала да ви дам един малък пример. Как да адаптираме продукт? Ако един продукт е успешен на западния пазар, то изобщо не значи, че той ще бъде успешен в пазара на Китай. Например, в Китай не може да продавате вилици, защото там не се използват такива, масово се използват клечки за храна. Но пък от Китай може да купувате вилици, които успешно да продавате на европейския пазар. По отношение на технологиите и мобилните плащания. Един от ключовите аспекти на бизнеса в Китай е доминиращата роля на технологиите и мобилните платформи. В Китай се извършват над 70% от покупките чрез мобилни плащания, като WeChat Pay и Alipay, а също така и Taobao са водещите платформи за тези услуги. Затова е важно да интегрирате този метод в бизнеса си, за да осигурите удобство на китайските потребители. Освен, че се извършва бизнеса в електронните платформи, целият социален живот и голяма част от комуникациите на китайците се осъществяват на тези електронни платформи. Освен това, маркетингът в Китай е тясно свързан с инфлуенсър маркетинга или така наречените Key Opinion Leaders. Местните инфлуенсъри имат огромно влияние върху потребителските решения и са основен канал за маркетинг на продукти. Новите тенденции като лайв шопинг, където инфлуенсърите продават продукти на живо с незабавни покупки, показват невероятни резултати, като за минути се продават стотици хиляди продукти. Но за това в следващата лекция ще чуете много подробно и много интересно от нашия експерт Никола Илчев. Услугите на Българо-Китайската камара за индустриално развитие и как можем да ви помогнем. Българо-Китайската камара за индустриално развитие прилага широк спектър от услуги, които са създадени специално за подпомагане на бизнеса ви в Китай. Ние предлагаме
подкрепа за експорт и импорт, както и консултации за позициониране на вашите продукти на китайския пазар. Ние може да осигурим всичко от логистика и митнически услуги до маркетингови проучвания и анализ на събиране и анализ на получени оферти. Членове на нашата камара са няколко големи логистични фирми, така че всички членове могат да се възползват и от техните услуги. Работим активно, за да гарантираме, че вашия бизнес има всичко необходимо за успешно навлизане и развитие в Китай. Както споменах, партньорствата ни в Китай са изградени предимно с държавни фирми или с такива препоръчани от местни административни структури. Тази година направихме няколко партньорства на високо ниво в областта на юридическите услуги и правната помощ при международни договори. Членове на Българо-Китайската камара за индустриално развитие са авторитетни юридически кантори и експерти в България и с тяхна помощ тази година подписахме няколко стратегически договора за партньорство с Китай, с китайски юридически кантори и китайски правни администрации в областта на патентното право и международната търговия. И сега ще ви разкажа съвсем накратко за структурата на нашето членство. Имаме два вида членство. Това е официалното членство в камерата и членството в така наречения клуб на бизнес приятелите. Нашето членство е структурирано така, че да предложи гъвкави опции, съобразени с нуждите на вашия бизнес. Имаме няколко нива, които осигуряват достъп до разнообразни услуги, от бизнес консултации до персонализирани срещи за установяване на партньорства. Това беше от мен и обратно към Александра. Много благодарим на госпожа Дончева, председател на БККИР, за чудесното представяне. А сега искам да ви представя една специална възможност, която всъщност ние не сме правили до сега и която предлагаме само днес. За първите 5 човека, които се регистрират за членство в Българо-Китайска камара за индустриално развитие по време на вебинара, предлагаме специална отстъпка от членския внос за цяла една година, а именно 10%. Като може да видите на екрана това какво точно представлява. Не пропускайте тази уникална възможност да станете член от една от най-активните бизнес мрежи между България и Китай. Ето тук може да намерите и QR кода, който може да сканирате и да попълните формуляра за членство. Ние ще се свържем с вас веднага след като направите това. Сега искам да представя следващият ни гост, който е един от водещите експерти по електронната търговия в Европа и експерт по e-commerce в Китай, господин Никола Илчев. Никола ще сподели своя дългогодишен опит и ще ви представи темата електронната търговия в Китай. Привет! Привет и от мен, добро утро! По стар български обичай, гърлото ме заболя точно тази сутрин преди вебинара. Надявам се все пак да ме чуете добре. Също така по стар български обичай, понеже аз съм си хоум офис и си работя от къщи, съседите ми решиха да правят ремонт и започнаха с голяма машина да пробиват преди малко. Надявам се да ударят арматура и да спрат бързо, за да не ни развалят звука. Ще кажа няколко думи първо за себе си и след това ще премина към презентацията. Ако разбира се, Алекс ми даде възможност да се споделя екрана, защото това ще е много необходимо за мен. Благодаря за което. Добре. Темата, разбира се, електронната търговия в Китай. Защо бях поканен? Защо смятам, че мога да кажа няколко думи по темата? Защото, наистина, както бях представен, аз имам много големи познания в сферата на електронната търговия, повече в източна, вече в Централна и Западна Европа. През май месец тази година, благодарение на Българо-Китайската камера за индустриално развитие, всъщност аз успях да прекарам доста голямо време в Китай, да разбера много повече за настоящата електронна търговия. Аз самият съм имал взаимодействие и бизнес и съм посещавал Китай от 2009 година до сега няколко пъти. След COVID периода, честно казано, не бях се интересувал толкова много и не бях навлизал много сериозно в темата, но благодарение, както казахте, камерата,
имаше един организиран семинар, обучение на тема електронна търговия в Китай, в който аз и, както виждаме тук в хората, които гледат в момента вебинар, има още няколко, които бяха на този семинар и всъщност получихме много интересна информация и много полезни знания за това как всъщност в момента се случва електронната търговия в Китай и всъщност аз днес ще ви разкажа. Иначе, ако трябва да кажа още дума-две за себе си, аз съм Никола Илчев и между другото един от ключовите проекти, които развивам е Balkan E-Commerce Summit, който може да видите кога ще се проведе до година. Добре, преминаваме към така по-основната част. На тази графика, скромна графика, може да погледнете развитието на електронната търговия в абсолютни цифри в Китай, като ще ви направи впечатление, че над почти милиард и 100 милиона души в Китай всъщност потребяват интернет на ежедневна база, което сами разбирате, че автоматично го прави най-големият пазар за потребление в интернет в света като държава. По-скоро може да се каже, че има континенти, които сборно всички държави се справят горе-долу с тази цифра, а пък в Китай само собственото им население е толкова голямо. Това, което е интересно да се каже, е, че в този ръст се наблюдава особено много в последните няколко години, както ще видите от графиката, поради простата причина, че Китай, особено след COVID и след, знаете, при тях изолацията беше доста по-сериозна, отколкото навсякъде по света. Там мерките са доста по-рестриктивни обичайно. Всъщност наблегнаха и са наблегнали на дигиталното се развитие и на създаването на инфраструктура дори в малко населени места и малко трудно достъпни места с лоша инфраструктура. Създадена е дигитална онлайн инфраструктура, възможност за свързване с интернет и всъщност в момента доста голяма част от населението използва интернет. Виждате, това цифрата показва над почти милиард и 100 потребители, като вероятно към днешна дата, понеже статистиката е от края на 2023 година, вече сме почти края на 2024 година, вероятно статистиката ще покаже прескачане на тази цифра от милиард и 100 милиона потребители. Това пък е цифрата на абсолютните купувачи в онлайн пространството, 915 милиона, предното беше потребителите в интернет, това са абсолютните купувачи, което показва наистина едно огромно потребление. Следващото нещо, което искам да се фокусирам, са още малко цифри, които няма да преразказвам, вие сами може да видите всяка една от тях. По-скоро аз искам да се насоча към няколко интересни, за които ще се фокусирам след мъничко. Нещо, и което Деси каза, в момента социалните мрежи и въобще видео и лайв шопинг пазаруването в Китай е много голям тренд и всъщност това е, може да се каже, едно от основните неща, един от основните канали, през които пазаруват онлайн търговците, потребителите. И всъщност тук може да видите една много интересна статистика за броя на хората, които гледат къси видеа, над 1 милиард човека. Всъщност, ако трябва да съм честен и да ви преразкажа ситуацията с очи, с които аз се видях, може да се представите едно огромно население, което в големите градове поради затруднения трафик се движат основно с електрически скутери и всъщност много често може да видите как един китаец си кара електрическия скутер, с едната ръка държи кормилото на електрическия скутер, а пък с другия се слайдва видеята в различните социални мрежи, които наблюдават. Това прави естествено огромното потребление на видеосъдържание, а след малко ще ви кажа как всъщност прави естественото пазаруване в тези социални платформи. Интересно нещо като факт е, че всъщност в Китай толкова е развита електронната търговия на на локална доставка, хиперлокална доставка, че това позволява да се доставят, както виждате, половин милиард души използват доставка на храни и напитки. Сега, не си го представите, че това се случва веднъж, да речем, на седмица или веднъж на 2-3 дена или веднъж на ден, както сме свикнали в България да го правим през популярните платформи като Glovo, Takeaway и други подобни. Това се случва буквално, може да се случи по няколко пъти на ден. Пред мен китайци, които бяха част от нашето обучение или пък част от нашето пътуване, защото обучението включваше и културно опознаване на Китай, всъщност им се допива специфично кафе, което, да речем, хотела, в който сме или там, където сме, не го предлага.
на место, както ние бихме направили да тръгнем по улицата и да търсим къде ще го има това или в Maps да погледнем къде може да има подобно кафе. Те просто влизат в съответният апликейшн, от който обичайно се поръчват кафе, поръчват си го и то до няколко минути идва. Това е възможно благодарение на свръхниската стойност на доставката. Наистина повечето такива хиперлокални доставки се извършват с електрически скутерчета и стойността е много ниска. Ниската стойност на труда на тези хора, вероятно, и всъщност високата производителност на многото продукти. Това наистина може да се осъществи в рамките на няколко минути. Дори ми направи впечатление, когато ние видим кафе шоп, такъв, в който може да си закупим кафе, абстрахираме се от факта, че такова нещо като еспресо или подобно на кафетата, които ние пием тук, почти не съществуват, на много малко места се намират, но виждаме кафе шоп, в който влизаме и искаме да си поръчаме кафе и във всеки един момент има приготвени над 50-60 напитки и само влизат различни доставчици на различни такива сервиси, които доставят храна, просто вземат съответната поръчка и изчезват. И това наистина беше впечатляващо. Това са други статистики, в които не искам да се задълбочавам, за да не... Просто ще ги оставя на екран, вие можете сами да ги погледнете, защото искам да се фокусирам върху други неща, които според мен са доста по-важни. Все пак, ако някой от вас иска да гледа после записа, ще има тази информация, може да си я скриншотне в момента, просто е за ваше потребление, без да искам да се фокусирам прекалено много на нея. Сега, няколко неща, които искам да ви разкажа, са свързани с бизнес моделите, които обичайно се срещат в Китай. Един от тях е B2B, който и ние в България познаваме. Един бизнес се свързва с друг бизнес и помежду си обменят стоки или услуги. Също така има цитирани платформи, които вие може да разгледате. Това са платформи, които спомагат съответните бизнес модели. Отново един бизнес модел, който ние познаваме в България, така наречения B2C, или бизнес продава на краен клиент, различни стоки, отново с цитирани различни платформи. C2C, който също познаваме тук, подобни платформи в нашия регион е OLX и Facebook Marketplace, не знам колко от вас го ползват и дали той работи все още, защото той периодично има някакви проблеми, но това са крайни клиенти, които продават стоката си на други крайни клиенти. Тоест аз съм решил да я продам на Васко или на Деси и посредством някаква платформа продавам своите обичайно стари вещи. Може да не са стари, не е задължително да са стари, но по-обичайно по нашия регион това се случва. Тук навлизаме в различен тип други модели, които не са много популярни в нашия край, в нашите ширини и затова бих предпочел да ви кажа няколко думи повече. Така наречения F2B2C модел или Factory to Business to Consumer. Какво означава това? И не случайно е даден Xiaomi като пример, защото те са наистина един от добрите примери за това как един голям бизнес се създава, той набира популярност, става гарант чрез своята марка, чрез своя бранд за качеството на продуктите, които предлага. След това започва да приобщава други брандове под себе си, без да ги поглъща и без да, както се казва, да залепя своята марка отгоре върху техните продукти. Дори в България Xiaomi е популярен бранд и има свои физически магазини и може да отидете в физически магазин да разгледате как в магазин Xiaomi се продават други марки, без марката да е окупирала продуктите. Тя просто им помага. Използва разпознаваемостта на своя голям бранд, за да продава и други марки. Това е много популярен модел в Китай и много бизнеси го практикуват. Следващия модел C2B2F е много интересен. Той Consumer to Business to Factory е нещо, което повечето локални компании наричат така наречения Community Buying. Community Buying представлява, аз обичам да го разказвам и съжалявам за тези от вас, които вече са присъствали на моя разказ или нещо от сорта, което съм споделял след завършването си от Китай, но аз винаги давам този пример. Ако в България приемем, че има примерно една улица с 2-3 жилищни блока, които имат по 2-3 входа и всеки от тях има там по 10-15 апартамента, това не е някаква значителна сума хора, които живеят, значителна бройка хора, които живеят. В Китай обаче ситуацията е различна. Там има обичайно 20 на блока, които са обособени заедно в едно малко комплексче. Тези блокове са по 30-40 етажа, на всеки етаж има по 15-17 апартамента и може да се представите, че става въпрос за едно огромно количество хора, които живеят в това
микрокомюнити. За тях това е микрокомюнити. Това са няколко хиляди човека. И всъщност тук идва момента как тези хора пазаруват и как да бъде улеснено тяхното пазаруване. Това се случва чрез така нареченото community buying. Те си имат отговорник за комплекса, който най-общо казано се грижи да набавя различните стоки. И всъщност защо е C2B2F? Защото идва нуждата от консюмера към бизнеса и от бизнеса към производителя. Този community buyer, този човек, който отговаря за общото пазаруване, всъщност отива и намира най-добрите оферти за цялата общност, като цена и като условия, предоставя офертата на всички и всички всъщност единственото нещо, което трябва да направят после е с помощта на своя телефон и платформи като WeChat да направят обща поръчка, нещо като Groupon, което ние познаваме, но в много по-адванс вариант. И по този начин се случва пазаруването. Между другото, при една от срещите ни с един от бизнесите, с които имахме там, ние попитахме как български бизнес може да валидира даден продукт на съответния пазар и не бе предложено точно това. Вие давате продукта, ние го пускаме в едно от нашите комюнита, на комюнити отговорника, който го предлага. Хората го купуват еднократно, виждат дали им харесва, дали не им харесва и ако той им допада и им харесва, пазаруването може да бъде, нали, бизнеса може да бъде продължен. Българският бизнес може да достави повече стоки. Ако не го харесват, то тогава този продукт отпада. А пък, нали, ако трябва да се върна една стъпка назад, ако го харесат, тогава вече имаме възможност да го предоставим в други платформи, да го продаваме на други места. И още нещо, което е важно за нуждите на нашата презентация днес, F2C2C. Това са factories, т.е. производители към консюмери, към клиенти. Като средният консумер не е точно потребителя, крайния потребител, а това е по-скоро и нещо, което Деси спомена. Това са така наречените инфлуенсъри. В Китай те се наричат Key Opinion Leaders, KOL, които всъщност правят така наречения лайв стриминг или живо продаване, което аз маничко ще ви демонстрирам в две кратки видеа. Трябва да ви кажа, че нали, ето това са платформи, примери за традиционна търговия, а пък това са примери за така наречените лайв стриминг, модерна търговия, нов вид на търговия. Това, което трябва да знаете е под влияние на всичките тези мобилни платформи, под влияние на огромната консумация на видеостриминг в онлайн пространството, всъщност пазаруването в Китай и social media потреблението са се сляли в едно и всъщност почти всичко се случва в така наречената social media. Представете си, че си гледате TikTok и в момента отдолу ви излязат продукти и ето мога да ви демонстрирам какво означава това. Надявам се, че чувате звука. Това е дама, която в момента демонстрира тази дреха. Вие имате възможност да отворите отдолу и да разгледате всички продукти, които тя е избрала за вас да ви демонстрира. Директно можете да изберете брой, директно можете да изберете размер, изберете плащане, Alipay, WeChat или друго, след което може да завършите поръчката направо в своята social media, без да напускате, без да се налага да кликате на линк, да отивате в съответен сайт, да минавате през сложен чекаут. Тук са запазени вашите адреси за доставка, вашите данни, вашата карта, т.е. платежния инструмент, който обичайно е Pay или WeChat и всичко приключва в рамките на 2-3 клика разстояние. Пускам ви още едно видео, след което ще завърша с няколко изречения. Това е отново скриншот от телефон. Виждате, че и популярни брандове като Макдоналдс имат своите лайв шопинг сесии. Тук виждаме някакви младежи, които демонстрират странни продукти. Това са някакви продукти за варене на яйца, вероятно. И да, няма да го гледаме до края. По-скоро това, което искам да ви покажа е възможността за отваряне на продукти отдолу в видеото и разглеждане. Две неща са важни да подчертаем тук, освен сливането на социалните мрежи с пазаруването. Други две, както вероятно ви прави впечатление, ще върна няколко кадъра назад, просто за да видите колко е отрупан екрана на потребителя с всякакви символи, знаци, картинки, визуално съдържание. Просто китайците на база своята култура и на база начина, по който те възприемат нещата, това е нормалното нещо за тях. Всеки от вас, който се е интересувал, знае, че Google, Amazon и други платформи, които за нас са изключително популярни и елементарни, в западния свят са много наложени, нямат никакъв шанс в Китай и почти са неуспешни.
даже са си направо неуспешни, поради простата причина, че за тях те са много семпли като изглед. Представете си на фона на това, което виждате с толкова много символи и картинки и да отворите една Google страница, на която просто има един ред и трябва да напишете нещо. Това в Китай не работи. И второто нещо, на което искам да насоча вниманието ви, с което всъщност да завърша своята презентация и да ви благодаря. Даже ще спра споделянето на екрана, за да ме виждате мен. Всъщност е много трудно да продавате в Китай без помощта на посредник или човек, който да знае какво прави, как да свали културната граница между вас и човека от среща. Много често ще ви направи впечатление, ако сте там, че ако искате да проведете разговор, на средата на разговора някой ви прекъсва, пали цигара, предлага ви вие да запалите, случват се някакви неща от сорта на момент, тук ни ви предложихме чай, започват да се носят чайове от всякъде, нали, което нещо, което ако нали, обичайно, примерно в нашата култура се прави в началото и след това се преминава, може би да има някакъв така наречен ice-breaking conversation, нали, да се поступи леда, да се сближат хората и след това да се премине към бизнес. В Китай е напълно различно. Може да се седне от начало, да се каже две-три неща и да се премине. Много интересно нещо, което на мен силно впечатление ми е правило винаги. Там имат протокол на срещите. Протокол на срещите винаги започва с снимка на гостите и на домакините пред логото на компанията, която се посещава. Винаги си има кой участва в срещата, кой говори първи, втори, трети и така нататък, така нататък. И отново завършва най-накрая протокола на срещата и самата среща с снимка отново пред логото на компанията. Нали? Но това са си културни порядки, с които вие трябва да имате така, да сте наясно. Това, което просто в обобщение искам да кажа, пазарът е огромен, в никакъв случай не е лесен и не можете да отидете и така и да кажете, почваме го, нали, както в България, пускам си тук един магазин и почвам да правя чудеса. По-скоро наистина ви трябва помощ от хора, които знаят за какво става дума. И в крайна сметка не е невъзможен, но просто без намесата на помощ и без намесата на хора, които да ви държат за ръка, поне в началото, няма как да се случи. Благодаря за вниманието. Надявам се, че ви е било интересно. Много благодарим на Никола Ючев. Само да се включим отново. Надявам се всички да виждате отново презентацията. Да, благодарим на страхотното представяне за начините на електронна търговия в Китай от господин Никола Ючев. И тук идва момента отново да ви напомня за нашата промоция, която е само днес, като получавате първите 5 човека получават 10% отстъпка от цената за членство в БККИР за една година. Като ето тук може да намерите QR кода, който да сканирате и да попълните формуляра за членство, или също го публикувах в чата тук в Zoom, където може да натиснете линка и също той да ви отведе към формуляра. Като тук ще оставим няколко секунди, който има желание да сканира QR кода. През това време аз искам да представя следващия ни специален гост, който е така известният и световно признат социолог професор Иво Христов. Той ще разгледа успеха на бизнеса с Китай от гледна точка на социологията, така че мисля, че можем да представим професор Иво Христов. Здравейте! Виждате ли ме? Да. Чудесно! Първо искам да благодаря на камерата за предоставянето ми възможност да се включа в този изключително интересен вебинар и да разкажа някои неща, както се казва, и от личен опит, а и от моите наблюдения за работата с Китай в последните 15-20 години. Разбира се, колегите преди мен, а предполагам, че след мен ще говорят по-скоро по детайлите и на електронната търговия, и на различните бизнес и организационни особености и юридически особености, свързани с работата с китайския бизнес и още с китайската бизнес среда. Мой акцент е малко по-различен. Аз бих искал да поставя акцент върху политическата и социалната рамка на Китай, тъй като тя е задаваща, както каза преди малко предишния колега Никола, за много от бизнесите и бизнес практиките, които са свързани с Китай. Големият проблем на голяма част от българските участници за работа с китайски партньори е, че те дълбоко не познават тази страна, не познават нейната история, не познават нейните традиции, не познават нейната специфика и
тук трябва ясно да бъде казано, че не китайците ще се съобразяват с българите, а българите следва да се съобразяват с китайците, които искат да влезат в този пазар. И тук допираме до първата много важна особеност на Китай и на китайското въобще. То е самодостатъчно, самоцентрирано и общо взето няма нужда от другите, от света около себе си. Самото наименование на Китай, Джунго на китайски означава срединна земя или срединна империя или поднебесна империя, както искате така го наречете. То е смисъл единствената земя. Поради тази причина може да прозвучи малко драстично, но това го има още от първите по-големи китайски трактати в 4-5 век преди новата ера. Света се състои от Китай, който е центъра на цивилизацията. И всичко китайско, това е всъщност еталон за цивилизованост, а всичко останало са близки, средни и далечни варвари. В този смисъл големия ви шанс е просто да станете китаец в някаква перспектива и по този начин това вече ще ви даде шансове да се доближите до и да ползвате благата на цивилизацията на Китай, включително и бизнес благата, и търговските, икономическите, финансовите и така нататък. Това е останало като менталитет. Това е заложено като матрица в мисленето и в поведението на голяма част от хората в тая страна. Имайте предвид, че това е напълно самодостатъчно. Ще дам само един чисто битов пример. Моята голяма изненада беше, мислех си, че поне в големите китайски градове хората ще ползват някакъв, както го наричаха едно време в България, плажен английски. Нищо такова няма. На общо взето китайците в голямата си подавляваща си част, изключение на тесните специалисти, не знаят английски, не ползват английски и което е най-странното, не се нуждаят от това. Всъщност, въобще не е странно. Един китаец ми го обясни в Нанчанг. Ние сме милиард и 400 милиона. Тоест, ние сме близо една пета, да речем, от населението на света. Защо вие не знаете китайски? И въпросът му беше абсолютно резонен. Така че първото нещо, което следва да се има предвид, че трябва да имате някаква базова представа за какво представлява тази страна. На второ място, разбира се, тук трябва да се има предвид фазата, в която се намира Китай в момента. Тук Китай излиза от един много специфичен в момента период, пост-ковид периода. Това не е просто някаква епидемия, която всъщност започна от Китай и се разпространи в целия свят, но това беше огромен шок за Китай и за китайската икономика, а в някакъв смисъл това беше огромен шок и за света. Бяха нарушени производствени, финансови, логистични и транспортни вериги. Огромна част от хората, които се занимаваха с бизнеса с Китай, изпаднаха буквално в ступор поради простата причина, че затварянето на Китай, затварянето на огромни производствени мощности, не физически, говоря за затварянето им като липсата на експорт, натрупването на огромни резерви на стоки, обиколиха всичките световни агенции тези снимки и видеа от огромните китайски пристанища, затрупани буквално с контейнери, които чакат да бъдат транспортирани към различни точки на света. Това показва, че Китай, който за последните 20 години се превърна в работилницата на света, ако тази работилница за момент дори спре, това ще бъде буквално инфарктно за огромни части от света. И това трябва да се има предвид, че в момента Китай бавно, трудно излиза от този постковиден шок. Тук Никола казвам преди малко нещо, което е изключително важно. Всъщност една от причините за това огромно разпространение на електронните платформи като форма, като средство за разплащане, за бизнес, за пазаруване и така нататък, примерно се дължи и на COVID условията, когато голяма част от хората бяха позиционирани в местата, където те живеят или работят и нямаха право на движение. И поради тази причина единствената форма, достъпна, чрез която можеше да се осъществява пазаруване на каквито било стоки и продукти, беше именно през електронната платформа. На следващото място трябва да се има предвид, че Китай едва преди няколко години стана градска страна. Обяснявам. Китай е най-голямото селско общество в света. Всъщност, в цялата си по-голяма, близо 5000 годишна история, Китай е бил най-голямото селско общество в света, т.е. страната с най-много селени. И въпреки огромните китайски градове с по няколко десетки милиона, на фона на милиард и половина, това е просто капка в морето. Китай в последните 30 години извърши гигантски скок в своята социална, демографска и урбанистична структура. За първи път в цялата китайска история, ако приемем, че населението на Китай е приблизително милиард и 400 милиона, за първи път над 800 милиона вече души, близо 900 милиона,
са се преместили и вече са градски жители, което е от огромно значение. Това е не просто преместване на хората от точка А в точка Б, но преместването на големи селски маси с съответния менталитет, особености, специфики, които трябва да се имат предвид както за всеки регион, за всяка провинция, така буквално и за всеки град. Една е културата в Шанхай, космополитен, огромен град, свързан отдавна със света. Съвършено друга е, да речем, аз лично бях дори изненадан от град като Нанчанг, който на всичкото отгоре е в сърцевината на Южен Китай, на огромна река като Янза, но всъщност това се личи, че е един град, който е буквално създаден отскоро, въпреки че сам по себе си има дълга и древна история, тъй като той се явява седалище на нови индустрии, най-вече аерокосмическата индустрия, текстил и така нататък. И това показва, че неговото разрастване е за сметка на огромната селска миграция, която приижда в града, за да работи в фабриките и заводите, които там се откриват. Това означава, че имате работа, дори когато сте в градовете, с селени първо поколение. Всички проистичащи от това специфики. Имайте предвид, за голяма част от нашите слушатели и зрители трябва да се има предвид, че вътрешността на Китай, белият човек е екзотика. Следователно, когато отивате да правите бизнес в Китай или да осъществявате каквито и да било контакти, след да си има предвид, че това, което примерно за вас се счита за едва ли не базово и очевидно. Никола каза преди малко за, да речем, за привичното за нас използване на платформи като Google или някои други. В Китай това е дълбоко непознато. Не само непознато, ненужно. Разбира се, тук трябва да се има предвид, че в областта на електронната среда Китай осъществява протекционистични мерки, които с така наречената ретуал червена стена, т.е. за защита на своите вътрешни потребители от външни влияния, икономически, политически, културни и така нататък. На следващо място, трябва да се има предвид, че излизането на Китай от постковидния период се отрази тежко на икономиката и в момента, да речем, Китай има сериозни трудности в някои отрасли на индустрията и всичко, да речем, строителството. И опита на държавата да компенсира това става чрез грамадни държавни инвестиции в няколко ключови сектори на китайската икономика. Но, за съжаление, Китай вече втора година не може да постигне целения растеж от 5% на брутния вътрешен продукт, което се дължи именно на това. То се дължи, разбира се, и на много други фактори. Най-важният от които, разбира се, е, че китайската икономика много бавно, много мъчително, много трудно, защото става просто за гигантски икономически организъм. Както каза Деси преди малко, по паритетна покупателна способност, това е първата икономика в света. По реални продуктови показатели също, в 2/3 от продуктовите показатели, които са ключови за определена икономиката. Този грамаден икономически кораб се преориентира от това да бъде експортна икономика към това да бъде интровертна икономика. Сиреч тя да се насочи към някакво балансиране на източници на растеж. И този източник на растеж да не бъде само експорта. Тоест, производство и продажба на продукти за износ, т.е. ръста на китайската икономика в последните 30 години беше функция от търсенето на нейните продукти на външни пазари. Това от една страна, разбира се, гарантира и осигури на Китай огромни икономически, финансов и технологически скок, вливането на инвестиции, най-вече на нови технологии, но от друга страна това поставя Китай в стратегическа зависимост от тези външни пазари, най-вече северноамерикански. Това означава, че Китай е изключително уязвим от външни икономически, политически и геополитически шокове и, да речем, примера с кризата от 2008 година, финансовата, или пък да речем COVID-кризата и затварянето, и сега да речем с огромната криза, която е в Близкия изток, това автоматично рефлексира върху конкурентоспособността на китайската икономика. Следователно, след идването на Си Цзинпин на власт, след 2014 година е взето стратегическо решение, че водещия драйвер на китайската икономика трябва да бъде вътрешното търсене. А вътрешното търсене може да се осъществи само на базата на търсене, което да е платежно способно. Сиреч вие трябва да имате платежно способно население, което означава, че трябва да има парични потоци, които да се вливат вътре в страната от вътрешни източници, които да задвижат вътрешния мотор на потреблението и оттам на движението на икономиката в различни отрасли. Поради тази причина държавата има огромна роля в икономическата стратегия и въобще в структурата на китайски икономически модел. Държавата осигурява не просто правната, икономическата или някаква друга рамка, но тя осигурява дори това, което бихме нарекли инфраструктурна рамка. Давам пример. Преди 15-20 години Китай имаше някъде около 100-150 км високоскоростни железници.
И те бяха построени по-скоро с пропагандна цел във връзка с Олимпиадата в Пекин и то с подарени буквално от Siemens от Германия електровлакове. В момента Китай има 40, близо 49 хиляди, повтарям, 49 хиляди километра високоскоростен железен път. Това е отвъд общата конвенционална ЖП инфраструктура на страната. Само високоскоростните железници, тези, които развиват скорост над 300-350 км в час, за тях има такава инфраструктура. Това е чудовищна инвестиционен проект, който от гледна точка на, да речем, на счетоводителското мислене е, така се каже, губещ поради простата причина, че това са инвестиции, които ще се върнат след много години, но те имат грамадно икономическо, военно-политическо, разбира се, стратегическо и включително и бизнес значение. Защо? Защото в региони, които доскоро не е имало никаква комуникация или комуникацията е била изключително слабо развита, развиването на високоскоростна железница влаче след себе си възможността от създаване на цяла икономическа, финансова, стокова, складова и всякаква друга инфраструктура. И давам ви два примера. Построяването на високоскоростната железница към Тибет, към Ласа, и второ, построяването на високоскоростна железница по посока на Синьцзян-Уйгурски автономен район, източен Туркестан, по посока към Киргизстан, Казахстан и страните от Централна Азия, като част от проекта Един пояс, един път. И в двата случая тази гигантска инфраструктура, която китайската държава създава там, води след себе си не просто до създаване на ЖП инфраструктура, която се движи с висока скорост, но това води след себе си до възможности за развитие на икономически, политически и, ако щете, дори финансов и бизнес климат в тези региони, включително и за външните инвеститори. На следващо място, много е важно това, че Китай очевидно в момента се колебае дали да мине между конвенционална или цифрова валута за обслужване на своите плащания, тъй като Китай е една от водещите страни в областта на така наречената цифровизация на финансите. Това, разбира се, е свързано с проектите на Китай в две направления. ШОС и най-вече новата икономическа платформа, която Китай се явява водещ БРИКС, и където, ако се стигне до създаването на обща валута, то в кошницата от общите валути китайски юан ще играе относително тегло около близо 60%. Тоест, евентуално бъдещата разчетна единица ще бъде ситуирана и зависима от финансовата единица, разчетната единица на Китай, т.е. юана. На следващо място, трябва да се има предвид, че проблемът в Китай все още е неравномерността на икономическото развитие на регионите. Значи едно е прибрежните райони на страната и, да речем, Южен Китай. Например, така за информация на нашите слушатели и зрители, в момента в Южен Китай се създава, може би, най-голямата икономическа агломерация в света. Това е района между Гуанчжоу, Хонг-Конг, Макао и Шенджен, т.е. в устието на Петлената река. Това е един район на свръхвисоки технологии със съответната инфраструктура и който обединява някъде около близо 100-150 милиона души, който е изграден на най-дългия мост в света в момента по море между Хонг-Конг, Чухай и Макао, и в който е създадена съответната инфраструктура за инвестиране в високи технологии, най-вече информационни технологии, какъвто е случай с Шенджен, но не само. Такъв тип клъстери би трябвало да бъдат драйвери на икономическото и технологическо развитие на Китай и да се инвестира там от една страна изключително изгодно, от друга страна обаче да се инвестира в там е много трудно, тъй като конкуренцията е не то просто голяма, тя е чудовищна. От друга страна обаче има вътрешни райони, които въпреки огромните усилия на китайското правителство в последните 20-25 години, като вътрешна Монголия, Цинхан, Гуанси, Тибет, Синьцзян, все още икономическото развитие там е по-скоро в доиндустриалната епоха. Поради тази причина, всъщност, от друга страна обаче, искам тук да подчертая нещо, което малко от нашите слушатели и зрители знаят. Китайското правителство дава огромни преференции, включително на външни инвеститори, не само дори на вътрешните китайски инвеститори, да инвестират в тези райони. Общо взето статута инвестиционния в районите, които преди малко изброих,
започва да се изравнява с този в специалните икономически зони на Китай от 90-те години, примерно като Шанхай или като Шенджен или като Тянцзин и така нататък. Далян, поради тази причина, всъщност вече е много по-изгодно от гледна точка на стратегическа перспектива да се инвестира в тези райони и най-малкото и поради факта, че те са свързани с голямата китайска инициатива един пояс, един път. Тоест, акцента икономически би трябвало да бъде поставен по-скоро не толкова към крайбрежните райони, където конкуренцията е голяма, има голяма насищане с инвестиции, а по-скоро към вътрешните райони на Китай в направленията, които очертах и където има шанс и дори за инвеститори, които не са достатъчно конкурентоспособни на този етап, да развият съответните умения и да реализират едни много прилични печалби, които са възможни в този район. Темата е огромна, разбира се. Ако има въпроси, аз съм готов да отговоря по-нататък. На този етап мисля да приключа с това, за което още един път благодаря за дадената ми възможност. Много благодарим на професор Иво Христов за изключителния анализ и интересното представяне на темата и сме убедени, че предоставената от вас информация ще бъде много полезна за нашата аудитория. Сега искам отново да напомним, че само първите 5 човека, които станат членове на камерата днес и само днес, ще получат 10% отстъпка от цената за членство от редовната годишна цена. Като пак ще оставим тук QR кода за няколко секунди и може да намерите също и линк към този формуляр в чата тук в Zoom. След като попълните формуляра за членство, ние ще се свържем веднага с вас и ще продължим етапа на членството ви. През това време, докато оставим QR кода тук, за да бъде свободен за вас да сканирате, искам да представя нашият следващ гост, който е господин Васил Тодоров, член на борда на директорите на Българо-Китайска камара за индустриално развитие, който отговаря за преките търговски сделки с Китай, както и подборът на български продукти за износ. Здравейте, господин Васил. Здравейте на всички, благодаря ти, Алекс. Както вече Алекс ви спомена, казвам се Васил Тодоров и съм член на борда на директорите на Българо-Китайската камара за индустриално развитие и се занимавам с една от основните дейности на камерата, именно внос и износ на всякакъв вид продукти от и за Китай. Аз ще се постарая да бъда малко по-кратък. Се опитам така да ви дам малко полезна техническа информация относно процедурите, свързани като цяло в търговията с Китай. А, Сега, повечето хора като чуят Китай и го свързват с фабриката на света или правят асоциации а, като мястото, откъдето може да купим ефтина стока или други подобни, които са верни, защото наистина Китай дава огромни възможности в търговията, но и крие своите рискове. А, Ние така се опитваме да отговорим на доста важни въпроси, а, които възникват по време на опитите на нашите членове да започнат работа с китайски партньори, като разбира се как да открият правилния партньор, независимо дали става въпрос за износ или за внос, как да сме сигурни, че този партньор е надежден, какви трябва да са първите стъпки в съвместната им работа, какви методи на плащане е удачно да използват и така нататък. Все въпроси, чието отговори може да откриете много по-лесно като член на нашата камера. И на първо място ние може да ви съдействаме в правилния подбор на потенциални партньори в Китай. Благодарение на нашата база данни, с която разполагаме, контактите натрупани през годините, ние може да потърсим подходящи фирми за вас, според вашите изисквания, продуктите, които търсите или предлагате. Да речем, може представител на нашата камера да посети на място фирмата или предприятието в Китай, да се увери лично в автентичността, способностите, историята на конкретната компания, както и да уточни по ваша препоръка технически параметри или ваши изисквания. Нещо, което ще ви даде много по-голямо спокойствие и увереност в по-нататъчните ви действия.
Попадали сме на много случаи, при които по една или друга причина хора, които искат да внесат стоки от Китай, заплащат за тях, но не ги получават. Тук причините може да са много. От нарушена комуникация до най-различни логистични проблеми. И именно заради това е хубаво да може да разчитате на организации като нашата. Обикновено преди извършване на първата сделка, продавачът изпраща мостри на купувача от съответните продукти. Разбира се, това е в зависимост от естеството на продуктите. Имайте предвид, че когато изпращате или получавате мостри от Китай, е много важно каква куриерска услуга използвате. Ние може да ви съдействаме относно избора на куриер с цел да избегнете закъснение или пък, не дай си Боже, пратката да се изгуби. А също така може да съдействаме и при митническото обслужване, защото въпреки че става въпрос за мостри, а не за реална сделка, когато говорим за Китай, има митническо обслужване, има митнически формалности и при размяната на мостри. При постигане на съгласие за съвместна работа с дадена компания от Китай, ние ви препоръчваме да подпишете договор, който да гарантира правата и задълженията и на двете страни. Благодарение на експертния юридически потенциал, с който Българо-Китайската камара за индустриално развитие разполага, ние ще ви консултираме в изготвянето на договора по начин, по който да бъдете защитени при възникване на сложни и непредвидени ситуации. Колкото по-обстоятелствен е договора, толкова по-защитени ще бъдете вие. Съществуват няколко възможни начина на плащане при подобни сделки. Разбира се, има фактори, които определят кой начин би бил по-подходящ конкретно за вашата сделка. Например, вида и годността на самата стока, размера на сумата, начинът на транспортиране и други. Най-честите начини на разплащане са авансово плащане, обикновено в пълен размер, плащане на части при конкретни етапи на сделката, да речем 30% при преордър и 70% при товарене или други разновидности на частично плащане. Също така много разпространен метод на плащане е кредитивът. Той може би е един от най-сигурните начини, ако може да говорим изобщо за сигурен начин на плащане, но също така е доста тромав. Изисква доста работа и доста документи, свързани с финансовата транзакция конкретно. За начинаещи в сделките с трети страни, разбирайте, страни извън Европейския съюз, защото когато говорим за търговия в Европейския съюз, по-скоро не говорим за износа, а за вътре общностна доставка. Но когато говорим за търговия с трети страни, конкретно за Китай, а, ние може да ви помогнем да ви консултираме относно пълния комплект от документи, които трябва да предоставите или пък да изисквате, в зависимост от това дали изнасяте или внасяте стока. Разбира се, има стандартни документи, които са invoice, packing list, няколко вида сертификати, в зависимост от това каква е стоката, товарителница, митническа декларация и така нататък. Има и някои по-специфични документи, пак казвам, в зависимост от стоката. Ние от Българо-Китайската камара за индустриално развитие имаме опит с износа на най-вече на храни, напитки и козметика, а с вноса на практика всичко. Както вече Деси ви спомена, имаме офиси и в ИЮ, и в Гуанчжоу, които организират износа и логистиката на всякакви стоки от Китай, машини, електрически превозни средства, всякакви оборудване и други. Всяка конкретна сделка е специфична, но относно храните и напитките в Китай има изключително строг контрол и за успешното осъществяване на сделката трябва да се извърви дълга и тромава процедура. Тя включва регистрация на продуктите,
Първо, чрез изпращането на определени бройки от всеки един продукт, съпровождани от необходимите документи, анализни сертификати. А, Въпреки че изпращате анализни сертификати от България, китайските служби отново извършват анализи там, след което превеждат самото съдържание на продукта на китайски и така дават предписания как продукта да бъде адаптиран за техния пазар. Поради тази причина ние препоръчваме на нашите членове, особено първите сделки или първата сделка, да бъде с минимално количество стока, за да бъдат избегнати загуби. Сега в търговията всичко може да се случи, може да бъде блокирана стока до изясняване на някакви определени допълнителни обстоятелства или формалности. А вече след това веднъж внесена официално стока в Китай а, означава и гарантира по-нататъчното безпрепятствено търгуване с нея, и то най-вече относно документалните формалности и отношенията с държавата. Намирането на потенциални и качествени, надеждни клиенти, с които започнах, е трудна задача в Китай, но е изпълнима. Ние предлагаме различни възможности за създаване на партньорства с китайски компании, като таргетиране чрез нашата база данни, с която ви казах, че разполагаме, запознанства и посещение на място по време на някои от организираните от нас семинари в Китай, както и Никола и професор Христов ви споделиха. А, И разбира се, някои от най-големите платформи, особено за B2B бизнес в Китай. Никола ви обясни за няколкото вида платформи за различен бизнес с Китай и в Китай, но предполагам основно повечето от вас ви интересува B2B методът и в това нещо, в този конкретен бизнес, Alibaba Group е водещия лидер, особено с платформата си alibaba.com. Alibaba, предполагам, повечето от вас знаят за каква мащабна платформа става въпрос. Тя е създадена 1999 година от Джак Ма и е един от най-големите, ако не и най-големия маркетплейс за e-commerce, изобщо свързващ бизнес с бизнес и предлагаш както поръчки на едро, така и в по-малко количество, дори в днешно време и по един брой. А, Конкретно мога да ви кажа, че имам опит в работата с тази платформа вече повече от 5 или може би 6 години. Платформата наистина предлага изключителни възможности, но и крие доста рискове. А, Алекс, ще помоля само, ако можеш да пуснеш визитката ми. Ако някой има въпроси относно работата с тази конкретна платформа, да се свържи с мен, за да не отнемаме сега от ценното време. Разбира се, може да зададете вашите въпроси в рамките на нашия вебинар. Това беше от мен. Много благодарим за изказването на господин Васил Тодоров. Аз сега накратко искам да премина към това с какво точно можем ние от Българо-Китайска камара за индустриално развитие да подпомогнем на вас и на вашия бизнес и някои от предимствата и ползите, които ние предлагаме. На първо място, както вече доста от нашите гости споменаха, ние организираме ежегодни безплатни семинари в Китай, които са с подкрепата на посолството на Китай и Министерството на търговията на Китай. Като повечето от нашите гости споменаха за семинара в Китай тази година, който беше за 2 седмици през месец май, като имаме и още множество семинари, като в момента следва семинар през ноември месец и до година през 2025 година, май месец, ще имаме един почти 3 седмичен безплатен семинар в Китай.
Тези семинари са страхотна възможност за всички участници да се срещнат с китайски компании и производители, да изградят успешни партньорства и контакти, да получат културен обмен и нови знания и бизнес идеи. Като на екрана, ето тук на презентация, може да видите няколко примера за сделките и партньорствата, които бяха изградени тази година през май месец по време на нашия последен семинар в Китай. Оставям го за няколко секунди, ако някой се интересува да прочете. Второ наше предимство е, ние организираме изключително много събития за среща между членовете и среща с партньори на камерата. Едно от най-големите предимства на камерата е широката мрежа от партньори, които ние имаме. Като тези различни събития подпомагат за договарянето на нови бизнес сделки, изграждането на партньорства, както и изграждането на връзки и приятелства. Като ето тук на екрана тези снимки, които виждате, са от миналогодишното ни събитие за връчването на сертификатите за членство за нашите нови членове. Като това е ежегодно събитие, което ще се състои също и тази година с нашите нови членове, което е страхотно събитие за изграждане на връзки между самите членове. Ето тук може да видите на екрана и примери за някои от наши други събития, като например участието на камерата в фестивала на драконовите лодки, като също може да откриете и YouTube видео от този ден. Доста често предлагаме и различни оферти с участия в китайски платформи и различни щандове, където може да представите своят продукт, както и вебинари като този, които са доста полезни на различни сфери във връзка с бизнеса с Китай. На следващо място, ние имаме огромна мрежа от доверени фирми и партньори в Китай, от които нашите членове могат да се възползват. Като ето тук също може да видите нагледно няколко примера за това. И не на последно място, ние предлагаме изключително много предимства на всички наши членове, като услуги за партньорства, където организираме персонализирани срещи за разпознаване на нуждите от китайско партньорство и разработка на стратегически подход за работа с китайски компании. На второ място консултации, които са за обучение за работа с китайски партньори, включително бизнес етикет и употреба на инструменти като WeChat, като, както вече показахме, имаме различни вебинари, както и обучения. На трето място подкрепа за експорт, адаптация на продукти за китайския пазар, матчмейкинг, събития, логистика и предоставяне на специализирана информация. И не на последно място сътрудничество, като ние чрез нашите офиси в Иу и Гуанчжоу можем да намерим организации и партньори в Китай, комуникативна помощ при взаимодействие с китайски партньори. Като ето тук на този екран може да видите само част от нашите членове, като БККИР разполага с широка мрежа от членове в различни индустрии, които се възползват от нашите услуги и ресурси, за да развиват своите бизнеси и да намират нови възможности за сътрудничество. Затова искаме още веднъж да ви напомним, за първи път правим такъв вид промоция, така че не изпускайте да се възползвате от това, като само първите 5 човека, които се регистрират и попълнят нашия формуляр, ще получат над 10% отстъпка. Това е уникална възможност да отключите множество предимства, да имате достъп до множество услуги, които да подпомогнат вас и вашия бизнес да отключите вратите си към Китай. Като ето тук отново оставяме QR кодът, който може да сканирате, който ще ви отведе към формуляра за членство, а ние веднага ще се свържем с вас след това. Или може да го намерите в чата тук в Zoom, където също да го попълните и ние ще се свържем веднага с вас. Оставам този екран за няколко секунди, а сега искаме да отворим и дискусия, в която вие можете да зададете своите въпроси в чата тук в Zoom. Ние и нашите гости ще отговорим на тях. Очакваме вашите въпроси.
Виждаме първия въпрос. Да, първия въпрос е относно минимални количества за внос на стоки. А, както вече ви споменах, това за минималните количества беше по-скоро като препоръка от наша страна относно избягване на затруднения, но като минимални количества не мога да кажа, че съществува такова изискване. Може да внесете една бройка, може да внесете и стотици милиони бройки. Тук тия сделки се третират както всяка една сделка между България и страна от извън Европейския съюз. Много благодарим на господин Васил Тодоров за отговора. Имаме ли други въпроси от участниците в днешния вебинар? И явно не се престрашават участниците. Здравейте, от мен Елена Лалова се казвам. Здравейте! Представител съм на фирма Митническа агенция ЕОД. Много ви благодаря за събитието. Изключително полезно беше и за всички участници, които дадоха изключително ценна информация. Предвид фирмата, която представлявам, аз по-скоро бих казала, че съм колега. И естествено, вашата платформа и организация е изключително ценна за нас. Ние ще станем ваши членове и се надявам да направим едно ползотворно сътрудничество. Аз самата също десетки пъти съм била в Китай. И в последните години, от 25 години се занимаваме с митническо агентство. В София сме позиционирани единствено и само с агентство, не и с спедиция. Одобрен икономически оператор сме. Колегата Тодоров знае какво означава това, т.е. доверен партньор на митницата сме с такъв лиценз. И в тази връзка, само така да не натоварваме публиката, която все още е тук, така една основна наша теза в нашия бизнес е, че като подчертавам, тук говориме главно за посоката Китай-България и вноса на стоки и всички процеси, свързани с тяхното освобождаване, че всъщност живота на една пратка започва след като я освободим от митница. Има доста важни детайли, елементи, които особено на хора, които тепърва откриват възможностите за търговия с Китай, за които е много важно да бъдат правилно консултирани предварително, а не постфактум, когато вече проблемите са на лице, неправилно направени сметки, липса на съответни документи, забави на пратки, генериране на разходи, предварително, които не са предвидени, включително сблъсъци с законодателство, невъзможност за освобождаване на пратки и едно партньорство с вас за нас би било изключително приятно и интересно. Това бих искала да кажа аз от наше име. Много ви благодарим. Благодарим И аз благодаря. Мисля, че госпожа Десислава Дончева може да се включи с отговор на два въпроса. Каква е разликата между бизнес клуб и редовен член? Да, здравейте. Здравейте. Това, което аз на един отговорих, не знам дали ще имаме време. Разликата между двата вида членство редовният член заплаща по-голям членски внос и той участва в общото събрание на организацията. Бизнес клуба, той ползва всичко, каквото може да ползват редовните членове, но без ангажименти с участие в общото събрание на организацията. Долу-горе това е, защото така сме го направили предвид нуждите на бизнеса за видовете членство. Да. По отношение имаше един въпрос за подпомагате ли за контакти с разработчици от конкретен сектор. Да, стига да знаем от кой сектор е. Това е една връзка, която може да направим на базата на съответните параметри на този, който има нужда. Т.е. да се
да се помъчим максимално да отговорим на необходимостта. Имаме въпрос за стипендия. Тъй като се занимаваме, помагаме повече с връзки, контакти, информация на ученици, които кандидатстват в университети в Китай. И имам актуална информация. Искам да ви кажа, че кандидатствайте в Китай, но в случай, че дай Боже да приемат сина ви в университета, тогава българската държава може да ви осигури пълна стипендия, променена закона в България. Просто трябва да следите в Министерството на образованието, да не изпуснете сроковете, да видите кога са. И българската държава осигурява стипендии, които покриват обучението, плюс разходите за настаняване и живеене там. Освен това има стипендии, които могат да бъдат дадени от китайската държава. Така може да ви свържеме с отдел култура в посолството на Китайската народна република в София. Имаме ли други въпроси от участниците в вебинара? Аз само, ако може да допълня госпожа Лалова, благодаря за коментара и относно проблемите, с които съм сигурен, че вие се сблъсквате. Аз след това в моето кратко изложение се опитах, така да кажа, стъпките от начало до край, които трябва да бъдат извървени в самата сделка. И разбира се, най-често се случва хората да се свържат с нас или с организации като вашата, чак когато се създадат проблемите. Именно моя апел в моето изложение беше точно това, да се свържат с нас от начало, за да избегнат създаването на такива проблеми, защото после, както се казва, може и да няма връщане назад и може да изгубят доста време и пари. Абсолютно подкрепям. Ще се бориме заедно в тази насока да създаваме култура и добри практики. Благодаря. Имаме ли още въпроси? Можем да изчакаме една минутка да видим дали някой пише въпрос в общия чат в Zoom. Докато чакаме някой да напише въпрос, аз само да кажа на госпожа Лалова, че много добре се продаде услугата на хората, които сме тук. Аз вече лично и писах във Фейсбук. Моля да ми звънне, писал съм и съобщение да ми изпрати неин номер. По други теми ще си говорим, не е за връзки с Китай, но също просто много често в моята работа, понеже просто и за другите да кажа с две думи, работим с компании от регион Балкани и близки държави на нас. Много често не се налага да ползваме подобни услуги и аз се съм така с вързани ръце, не знам какво да кажа на хората, така че да, ще ми е полезно. Добре, ще отговоря. Благодаря ви. Между другото, не знам госпожа Дончева как би реагирала и господин Тодоров, предполагам, че няма да възразят, ако се опитаме като минимум да направиме едно събитие, да направите, пардон, едно събитие и с представители на агенция Митници, които обикновено са много полезни и особено с акцента на електронната търговия, тъй като предстоят много сериозни законодателни промени в тази част на търговията с трети страни и по-точно в частта и с пратките, които са без мито, само с ДДС до 150 евро. Колегите ме разбират. В Европа предстоят промени и може би едни такива предварителни срещи с администрацията, митническата, която би могла да разкаже повече детайли, ще са изключително ценни за клиентите и партньорите. Имаме такава информация предварително. Просто като предложение правя. Да. Пуснате микрофона.
Чуваме ли се? Аз благодаря ви много. Да, идеята е много хубава. Вашия сектор, вашия бизнес сектор е изключително важен. Нещо с интернет. Да, нещо такова. Както за вноса, в Кисия бихме направили такава среща. Стига да ни потърсят, винаги може да организираме. Важно е да бъдем полезни за бизнеса. Тъй като когато тези неща се изчистят още в самото начало, то тогава и внос и износ са много по-лесни. По отношение това, което казахте за Китай във вашето изложение, наистина е много полезно, защото много е важно как ще бъде направен първия внос в Китай. Ние затова препоръчваме този, който иска да търгува. Внесете 2, 3, 5 бройки, да кажем вино. Внесете по 2 бутилки вино. Първо, защото първия внос, който се осъществява на един продукт, той е много дълъг. Да вземем Шанхай, там митница Шанхай. Там има най-сериозния контрол на храните и напитките в света, вероятно, който съществува. Когато се прави един внос в Китай през Шанхай, то по две мостри от всеки артикул остават в митницата за контролни мостри. Те могат във всеки един момент при последващ внос да бъдат извадени, за да се направи съпоставка на същия внос, дали отговаря на качеството и така нататък. Освен това, първият внос е важен, защото там се определят етикетите на китайски, как да бъдат надписите, как да се разпечатат, как да се напечатат. И всичко това е време. Тоест няма смисъл да се прави един внос, който е да кажем 2-3 палета или контейнер, той да стои докато минат всички тези процедури в рамките на един месец, и тази стока да не може да влезе в страната, нали, да стигне до пазара. Затова ние препоръчваме, и колегата Васко каза, че е хубаво да бъде малко количество първия внос, точно с цел оптимизиране на това време и на тези разходи. Иначе сме отворени и сме готови за всякакво сътрудничество, стига да можем да бъдем полезни. Имаме изключителни позиции административни в Китай, така че мисля, че може да бъдем полезни на Агенция Митници и на вашия сектор, разбира се. И нещо друго, само ако позволите, понеже освен, че се занимавам с търговия, съм и юрист по професия, е относно тази дупка в законодателството, понеже една от основните функции на правото е да регулира обществените отношения и аз мисля, че законодателят тук е огромен длъжник, особено на търговците и то по отношение на електронната търговия, защото там липсва конкретно регулация. Така, точно така е. За съжаление, и самата митническа администрация на европейско ниво, както и нали, ние сме в последствие държавите членки, си признават предвид, че електронната търговия изключително бързо се развива и администрацията няма силите да насмогне и да навакса. Както и да имат желанието, естествено, и волята, но те догонват. Това е реалността. Но хубавото в момента, че и на европейско ниво, както и в България, се стараят максимално да бъдат отзивчиви, тъй като това са държавни интереси и се опитват да тичат, за да могат да помагат на бизнес. Тъй като това са реални приходи в бюджетите на държавите членки. И така или иначе трябва да се случват нещата, но трябва и действително да има регулаторната нормите да има регулациите и всичко да е ясно за бизнеса, а в момента е една лека джунгла. Съгласна съм с вас категорично. И в общи линии всеки се оправя както намери, което не е окей. Но това са процеси, това е един жив процес, който се развива непрекъснато. Общо взето, китайската държава също работи много усилено, администрацията в тази насока. Те искат някъде да се мачнат интересите и нали, по-скоро да се мачне информацията, която върви между бизнеса, за да бъде по-лесно. И в тази връзка наистина се направиха няколко много сериозни инициативи от самата китайска администрация за установяване на партньорства специално по отношение на внос-износ, регулаторните митнически изисквания и така нататък на ниво юридически отдели в
агенции. самите общини в различните градове в Китай, така че очевидно натам се върви. Мисля, че... Извинете, може да си довършите мисълта. Ами, добре, мисля, че можем тук да приключим дискусията, за да не отнемаме от времето, тъй като вебинара вече е над времето, което бяхме обявили, но винаги сме отворени за въпроси от всички присъстващи тук на вебинара, като в следващите слайдове оставяме нашата контактна информация, като може да намерите телефонен номер, имейл, адрес. Оставям малко време, ако някой има нужда да си запише. И тук може да видите нашите офиси, които вече споменахме в София, Гуанчжоу и Иу в Китай. И тук оставяме и малко време за да видите нашите социални мрежи, като на малките QR кодове може да ви отведе автоматично към различните социални мрежи. И мисля, че с това можем да кажем няколко заключителни думи. Много благодарим на всички, които се включиха към нашия вебинар. Надявам се да сме били полезни, с полезна информация. И надявам се някои от вас да станат наши бъдещи членове и да се виждаме в много следващи събития. Отново благодарим на всички за присъствието в вебинара. Ако някой от нашите гости също иска да каже заключителни думи. Благодарим ви и хубав ден от мен. Много ви благодарим. Довиждане на всички и благодарим за участието. Благодарим ви за интереса към нашия семинар и довиждане, хубав ден на всички.